Големият червен пипер влезе в малкото магазинче на ъгъла. Жегата стягаше въздуха като примка, а жаждата разяждаше вътрешностите му. На щанда намери ледено студена лимонада. Капките по бутилката проблясваха като измамни обещания за спасение. Докато плащаше, зад него се приближи голям жълт лимон с слънчеви очила. Мълчание. Само жуженето на стария хладилник. Пиперът излезе, отвори бутилката, но не отпи. Завъртя се, погледна лимона. Нещо в безразличието му, в бавното му движение го вбеси. Хвана го с груба ръка, разтресе го, пръстите му се забиха в меката кора. Лимонът се опита да се изплъзне, но беше късно. Пиперът го изцеди над пластмасова чаша с лед. Гледаше как сокът капе, как студената жълта течност се събира на дъното. После пи. Дълбоко, бавно. Ледената киселина проряза гърлото му. Преглътна. Усмихна се.